Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов. Денът е понеделник, 25 юни 2018 година. А тази вечер гост в студиото е доктор Мохта Боаси от Центъра за близко източни изследвания. Всъщност той е ръководител на този център. Здравейте, доктор Боаси. Здравейте. Кратко представяне, макар че мисля, че гостът не се нуждае. Сигурен съм, че повечето от вас знаят кой е той. И все пак, родом е от Палестина, от град Рамала през 1960 година. Живее в България вече 15-18, колко станаха? О, 34 години. 34 години. 34 години. Български гражданин е също от сигурно 20-тина година, ако не е повече. Завършва журналистика и е защитил, затова е доктор, не е доктор по медицина, защитил е докторат по политология. Неговите професионални интереси, разбира се, по какво се разбира, не само по произхода му, а и по това, че се занимава с политология, са свързани с проблемите на Близкия изток и особено с ролята на ислямския фундаментализъм. Директор е на, както ви казах, на Центъра за близко източни изследвания. Това е българска неправителствена организация, регистрирана в София преди повече от 10 години. Тоест, нямаме тук като гост човек, който е сега покрай актуалните събития решил да заема една или друга страна и да се прави на интереса. Не имаме като гост човек, който познава процесите от много десетилетия. И така, това накратко. Темата обаче, по която ще говорим, Европа бере плодовете на собственото си безразсъдство. Разбира се, в днешния ден няма как да не стане дума и за изборите в Турция, защото ситуацията в Турция е свързана с това, с което ще говорим. Но за изборите в Турция, повече данни, по-конкретно, ще можете да гледате в предаването след моето край Босфора на колегата Любомир Желев. Знаете, той е много внимателно следи политическите процеси в Турция. Информира се най-редовно от, както от турски граждани, така и от множество турски медии. Така че повече за ситуацията в Турция, изборите след дискусионно студио. Това е темата. А въпросът, който ще ви зададем в традиционната ни SMS-анкета е: ще настъпи ли, според вас, уважаеми зрители, ще настъпи ли мир в Сирия до една година? Що ви задавам този въпрос? Защото на пръв поглед, като че ли, войната върви към своя край. Силите на Башар Асад и сирийската армия с помощта на Русия, руската авиация и на ирански части спечелиха цяла поредица от големи победи. Всъщност останаха извън контрола им територии на изток в Сирия, които са от река Ефрат на изток, малки зони около южната граница и най-голямата зона е около северната, северо-западната граница. Там, където обаче има много интереси и самата Турция. И там е едни бунтовнически, ще ги кажем, групировки, макар че те са си на практика, голяма част от тях на практика са си директни ислямисти, които обаче са под контрола или под влиянието на Турция. Знаете, че там има в два района Турция вкара и своя армия, своя редовна армия, както и свой башибузук. Да, башибузук. Въоръжени наемници, набрани главно от този район и изпратени обратно в тази територия. И регулярна армия. Точно в добрия в кавички го слагам, нали? Стар навик на Турция да използва башибузук в такива ситуации. И така ми. Айде, ако искате да започнем от това. Преди да прескочим до Европата и да си поговорим за това какви скандали тресат Европа в момента по линия на ситуацията в Близкия изток и в Северна Африка,
мигрантската вълна, която беше отпушена след тази тъй наречена арабска пролет и свалянето на редица режими. Преди това, обаче, да погледнем каква е ситуацията в Сирия, от ваша гледна точка. Очертава ли се наистина до една година да седнат, да се споразумеят, защото може би за пълна военна победа едва ли може да се говори, тъй като там са замесени много интереси, знаят го и нашите зрители. Почваме от щатите, но трябва да минем през другите велики сили. Там е и Русия, регионалните свръхсили, като Турция, като Иран, Саудитска Арабия, да не ги изреждам, знаят го зрителите. Значи, положението в Сирия наистина от военна гледна точка сега е най-добре от началото на войната. Както казахте, останаха някъде общо взето около 20-25% извън контрола на правителствените войски. Това е тази част, която е окупирана от Турция на север. Независимо от какви заглавия са, дали са брякоте от турската армия, както на север, или през други ислямистки групировки или терористични групировки, както на северо-запад от Турция. Сега, тези на юг, останалите са на юг. В момента армията освобождава останалата част от сирийската територия от терористите в Южна Сирия. Там не са много, като територия не е много. И както вчера беше съобщено, американските, както техният навик по принцип правят, изоставят техните приятели, когато ги консумират вече, и съобщиха на бунтовниците или на терористите, или както всеки да ги нарича, съобщиха им, че срещу атаката на правителствените войски и техните съюзници, говорим за Русия и Иран, да не разчитат на помощта на щатите. Тоест, щатите няма да се намеси в Южна Сирия и оставят сирийската армия да чисти тези територии. Аз тук обаче веднага имам един въпрос. Така е, както вие го казвате, със сигурност. Вие следите процесите, но това дали пък не е резултат от някаква договорка, която е постигната неофициално или полуофициално, договорка, за която ние няма как да знаем. Защото знаете, че нали, имаха големи спорове, примерно с Турция, уж съюзници, но имаха спорове там за зоната на кюрдите около град Мандип ли беше? Около град Идлиб. Идлиб, точно така. А с кюрдите на друго, на изток. А Идлиб на... Идлиб е западната провинция. Аз говоря за зоня кюрдския регион. За източната, северо-източната така, провинция. Така, в който се разбраха на половината, нали... Решаваме конфликта, на половината ще се контролира от Турция, на половината от американски войници, заедно с кюрди. Фактически, вие сте прав. Защото именно миналия месец, началото на този месец, непрекъснато имаше преговори в Йордания между щатите, Русия и Йордания и индиректно Израел. Аз това ще да ви попитам. Без директно учистване. Защото не знам, в Астана се водят едни преговори, по Швейцария, други, но истинските преговори са на други места. Са на други места, да. Там това, което става в Астана, което става в Женева, това са за пред хората. Когато отиват там, или отиват с готови резултати, или нищо не постигат. Тоест, там няма предварително да се решат. Но това, което стана в Южна Сирия, Йордания с Русия и с американците, руснаците съобщиха на американците, че режима и заедно с подкрепата на Русия и на Иран, са категорично решени да нападат бунтовнически войски, дори това да стане, ако ще стане и конфликт в край това. Но какво е големия въпрос, който беше там? Границата с окупираната Голандски възвишение с Израел. И дали Иран
може да бъде близо до границата. Там се разбраха, че иранците да не доближават до тези граници. Оттам... Точно това щях да ви попитам, защото това, е, това беше май... Основната грижа на Израел. Да. И причина за изострянето на конфликт в, конфликта в тази, част през последните месеци. Именно. Израел много се притесняваше от факта, че не сирийската армия. Тях не ги притесняват толкова. Не, не ги притесняват и руснаците. Притесняват... Иранските обаче иранските части, и Хезбола. И Хезбола. И Хезбола. Да. Това... И те бомбардираха няколко пъти. И бомбардираха там. И последния път Хезбола ги бомбардира с 55 ракети. Обратно пък Израел, и, да. И ги предупреди, че следващия път война израелците малко се, се въздържаха, но се решили на тези преговори, че Хезбола и Иран да не са близо до тези граници. А от друга страна Йордания. Йордания има много голяма икономическа изгода да се отварят границите с Сирия. А те са в момента са затворени и под контроля на терористите. И точно на фронта Нусра, на Ал-Кайда, даже не са бро йордански или бро американски групировки директно, от фронта Нусра. И Йордания има в момента голяма криза, икономическа криза, и има, има нужда да се отварят границите, защото това ще донесе големи печалби на йорданската економика, ако се отвори границите с Сирия. Така че това беше консенсус. А от друга страна се разбраха за, разбира се, това какво е в замяна. Замяната иранците и Хизбула да не приближават до израелските, до границите с окупираните голандски, от Израел и голандските възвишения. Тоест да стоят малко далече от Израел. Сега, уважаеми колеги от апаратната, докато, моя гост говори, хайде да покажем все пак, защото това е, това е характерно като илюстрация. Взема картата от Руксперт. Това е един сайт, който, следи постоянно обстановката в Сирия. Има ли картинка от това, папа? Да, това е картата на Сирия, която виждате. Това е Сирия. Тук е Турция, където показвам отгоре. Това е Ирак, както си пише. Е, къде е Йордания? Тук е Ливан, както виждате, морето, нали? Ливан на запад. Ето това са голандските възвишения и тук се вижда мъничка, съвсем по края на картата, мъничка част от Израел. Израел е тук. И всъщност става въпрос за ето тези тук зелени райони, да, за които говореше моя гост, в които, бяха останали. Това е доста на юг от Дамаск, както виждате, по границата с голандските възвишения и непосредствено границата с Йордания, които бяха останали под контрол на тъй наречени бунтовници, които част от тях са си, да не кажа всичките, директно ислямистски формирования. И ето тук се развиваше това, за което мога да говори. Се развиват и Идлиб, операциите. Пак, за което си говорихме по-рано, ето тук тази провинция. А тук жълтото, както виждате, общо взето следва линията на река Ефрат. От Ефрат на изток е територията под контрола на кюрдите и там има американци, които уж само съветници, но май вече не са само съветници. Не, има и с 5 части в състав на... 7 бази имат. Американците да. Там имат 7 бази. Колко, има ли сведения колко с 5 части има на Съединените щати и на европейски страни вътре? Французи... Значи минимум 2000 души имаше в този район, който беше с Сирия, а на другите... Американците признават... Ние говорим за този район в жълтия. В жълтия, точно за него говорим, да. Точно. Американците имат 7 бази различни. Но като брой те признават 5000. 5000 са... Това, което ги признават те, но данните, които руските данни и другите, че имат около 10 000, явно имат и от други държави, които са там, които не се съобщават. Французите, англичаните нямат сили, имат разузнавачи специалисти. Също така, французите имат антитерористичен отряд до 250 души. В този район, където са жълтия. А там, където долно зеленото, така, ето, което не е най-долу, малко на изтока. Да, точно това. Там това е една американска база, чисто американска, т.е. под американски контрол. Е, няма... Това на граница с Йордания и Ирак. С Йордания и Ирак, но, да, този район, там се казва Танаф, там има много огромна американска база, ага, която това след проблема, като се решат другите по-малки зелени, да,
ще стигнат до там вече да решат този проблем, защото американците, както виждаме, стоят там обиколени от американски войски, от сирийски войски и от техни съюзници. Това, извинете, какво правят американците в този район? Нито има терористи да воюват срещу тях, както твърдят, нито има ислямска държава. Извинявайте, но това е район по-специално, за което сочим. И не е населен, между пустиня. Не е ли всъщност пустиня, аз това ще пустиня, точно това говорим, че е пустиня. И доколкото знам, там няма и за разлика от, нали, където по-насевер имаше конфликти и престрелки, там няма и петрол. Там няма население, но има един лагер за беженци, където американците не позволяват на международните организации да им снабдяват с помощи. Да стигнат до този лагер за беженци. Аз не искам да злоупотребявам с догадки, ама не е ли много възможно, както се доказа, че в някои от турските лагери се случва, там събират такива беженци, но в същото време го използват и за наемане на... Точно това. И обучаване на бойци. Точно там са семействата на техните бойци, които ги използват наемници. Добре. Които директно под американски контрол, не под никакво друго име като организации или така нататък, просто наемници и ги използват. Сега, последно, което след преговорите в Йордания, обещаха американците да разглобят тази база, ама кога ще стане това, един бог знае. Така че това, което на юг, това в отговор на ваш, дали това в мир в Сирия ще настъпи, скоро няма, не вярвам, да приключи всичко в рамките на една година. Мисля, че има нужда повече. Защо? Поне примирие между основните сили не се ли очертава или... Зависи кои основните сили. Ако говорим за Ал-Каида като основни сили, като основна сила, защото след като приключат на юг, остават две основни сили. Едната основна сила, която е от турците, там война няма. Турците в момента се разбират с руснаците и почти има примирие, което продължава от доста време. Но голяма там, където Идлиб, на западната част, където беше зеленото, в западната част, в Идлиб е под контрола на Джабхат ал-Нусра или Ал-Каида. А там нито... турците могат да имат последната дума, нито правителствените войски, т.е. вътре върху тези. И затова там не може да се решава по мирен начин. Трябва по военен начин да се реши. Добре, тогава да покажа на нашите зрители, няма да го пускам цялото, още повече, че това си е на друга телевизия, нямам правото, но да покажа на нашите зрители едно интервю от буквално от последните два дни. На Башар Асад. Картинка на Башар Асад. Досетихте се, разбира се, че на Башар Асад. Това е Башар Асад пред руската НТВ. Сега, веднага казвам, че в това интервю, разбира се, който и да беше, сирийският президент го използва и за пропаганда, нали, в своя полза. Нормално, всеки, който и да беше, какъвто и да беше президент, щеше да го използва, но тук той в това интервю заяви редица интересни неща. Едно от които е отново увери, че Сирия вече, всеки може да проверява, няма, дето се казва, нито един варел с химическо оръжие. И използването на тази легенда за употреба на химическо оръжие от страна Сирия и в миналото недалечно, но особено сега в бъдеще би представлявало, нали, поредната лъжа. Другото нещо обаче, което заяви, това за липсата на химическо оръжие, никой не може да гарантира 100% дали е така или не е така. Всички данни, че Сирия е използвала химическо оръжие, са много противоречиви и често оспорвани и не без основание. Аз, честно казано, не съм склонен никак да им вярвам, защото няма логика. Това е ясно. Другото обаче, което той заяви, това вече си е директна заявка. Не случайно пред руска аудитория, но директна заявка, че Сирия няма да се примири с съществуването на нейна територия. Забележете обаче, той не каза, не спомена изрично зоната отвъд Ирак, не спомена изрично зоната, която е, в която сега има турски войски, а говореше точно за Идлиб, че Сирия ще си върне
контрола на тези територии. Ето да, просто съвсем мъничко атмосфера да чуем. Пак ви казах, няма да ви пускам цялото интервю, нямаме авторски права за това, просто да ви покажа картинка. Това произошло похоже на гражданскую войну. Брат стрелял в брата из-за разных религиозных и других взглядов. Сейчас вы начали создавать конституционный комитет. Оппозиция представила свой список лиц в этот комитет. Вы пойдете на следующий президентский срок? Или как вы будете восстанавливать политическую структуру в стране? Во-первых, у нас нет гражданской войны, поскольку гражданская война основывается на межконфессиональных, этнических, религиозных и прочих конфликтах. У нас в Сирии... Така, достатъчно да не нарушаваме наистина авторските права. Попаднах случайно на интересен момент. Журналистката му задава въпроса какви реформи ще настъпят след това в сирийското управление. Създават се конституционни комитети, опозицията, нали, има някакви заявки, че тя би участвала. Тоест, вие ще се явите ли на избори за следващ мандат, нали, при някаква реформа, за да се обедини страната. Защото има гражданска война. Той каза, първо няма гражданска война в Сирия. И аз си мисля, че до голяма степен президента Асад е прав. Той нататък продължава в интервюто, казва, ние всъщност станахме жертва на международна агресия. Да, международна, да. Която финансира недоволни, създаде и вкара и отвънка бойци. Защото ако се говори за гражданска война, значи война между сирийци, а в случая не беше война между сирийци, а война срещу Сирия. И много сирийци участваха. Може да се участвали, но не беше конфликт. Ако говорим за 70-80 хиляди чужди войски, или чужди бойци, които са дошли от Европа, от Южна Русия, от други арабски държави, то за каква гражданска война, в която участват 70-80 хиляди. И до момента ги има тези хора. До момента ги има. А второ, по-голямата част от опозицията, която вътрешната опозиция, те не са въоръжени. Тези оръжия, кой ги съхрани, кой ги храни, тези милиарди долари, които бяха харчени от Саудитска Арабия, от Штатите, от Франция, от Англия, там за да забалят войната. От начало и от Катар. Да, и от Катар. Тези хора искаха ли, демокрация ли си искали в Сирия? Да даваш оръжие на Исламска държава и пари на Ал-Кайда, и оръжие, и бойци, да позволяваш тези. Демокрация ли това, или човешки права ли стърсиха в Сирия? То е ясно нещата. Но това, което го каза господин президент Асад, той си е прав. В момента това заедли зелената зора, която на запад, няма как да остане там ядро на Ал-Кайда. Да, нека сега... да я покажем пак на картата, да. За да се ориентират нашите зрители. Ето тази на северо-запад. Това е зоната. Аз... Там се намират... Да, не, няма да се получи на по-голям район карта. Няма, но това е Средиземно море, синото тук. Турция, виждате, че е на север. Да. Ето тази зона, която сега... е с големината, може би, на... Малко ми е трудно така да се ориентирам, но на една-две български области от по-големичките, не повече. Не става въпрос за огромна територия. Това е може би едно от десетина хиляди квадратни километра или малко повече. Да. Толкова владеят. До сега това беше по-голяма тази зелената част. Беше това е районът, който е под контрол на Турция. На Турция, нали, да. Да. Сега тази зелената зона беше по-голяма. Правителствената войска атакуваха там и освободиха голяма част. Тя зелената зона стигаше до Алепо тук, до Хама, до Хомс, надолу на юг. Но в един момент турците се намесиха в болза на Ал-Кайда, която в момента тази зелената зона под контрола на Ал-Кайда, на организацията Ал-Кайда. Или фронт Джабета Нусра. Те нали се отказаха, че името си смениха, даже казаха, не, ние вече сме други, до вчера бяхме Ал-Кайда и коляхме от ляво на дясно с ножа, сега сме други и ще колем от дясно на ляво. Сега са демократи, да. Така че турците се намесиха и казаха, нека да спрете, ние ще ги убедим. Какво ще ги убедят тия хора да се включат в мирните преговори, да станат да ги реформират. Но това не стана. И в момента изтича един срок, който руснаците, иранците и сирийците дадоха на Турция да реши проблема на Ал-Кайда в тази зелена зона по собствен начин. Иначе ще се обнови войната. И според мен, следващия ден, в който правителствените войски приключат с тези райони на юг, следващия ден ще почват атака срещу тази зелена зона,
И там не рискуваме ли обаче все пак от намеса на Турция, защото в този район има едно население от... Те го казват турско, то е туркменско, но айде, туркоязични. Турците нямат да имат избор. Те имаха срок, казаха. 6 месеца ще се справим, не можаха да се справят. Нито иранците, нито правителство на войски няма да ги болят. Освен това, има там фронт Анусра, фронт Анусра или Ал-Кайда. Съвета за сигурност, все резолюция, че те са терористична организация. Тоест, Турция не може официално да ги защити като организация. Цялата работа е там да не бъдат много жертви от цивилното население, но крайна сметка всяка държава ще иска контрол върху всички територии. Добре, хайде сега обаче да разширим малко разговора, както го обявих от самото начало. Защото ние до момента гледахме военната ситуация в Сирия и там възела конфликта от интереси. В същото време обаче до сега от целия ни разговор говорихме за Асад, говорихме за терористи там, Исламска държава, Ал-Кайда, говорихме за Иран, говорихме за Русия, говорихме за Турция, Саудитска Арабия. Европа я споменахме само един път и то покрай присъствието на някакви разузнавачи там. Виждате ли сега какво се получава в цялата тая ситуация? Европа някак си е нема вътре в цялата. Както се пееше в оная песен, Европа е нема в цялата схема. Пряко, директно. Тя не може да влияе. В същото време цяла Европа се тресе заради бежанците. Вярно, то не заради сирийските толкова. Доколкото има сирийски, те са или в районите контролирани от сирийската армия на Асад, или пък съседните държави Йордания, Ливан и Турция. По-малка част от тях тръгнаха към Европа. Но тази война стана повод да се, нали, на фрау Меркел да каже, а горките бежанци ни ще ги вземем, стана повод за тази вълна. Сега свалянето на арабската пролет, свалянето на режимите, в което Европа, между другото, има голяма вина специално. Има, особено в Либия и... Така. Отпуши пътя от Африка пък. И мене ме е интересно, от какви са път тези бежанци, че тръгнат от другия край на Сахара, от 3000 км, ще пресекат цялата пустиня. Това са 3000 км пустиня. Айде 2000 на най-кратките разстояния. Нали? На по-дългите са 3. Ще стигне до Либийския бряг, ще се натоваря на лодки и някой е длъжен да ги вземе от лодките, да ги закара в Европа, защото били бягали от война. От коя по война бягат по-точно? Но така. Значи, за Африка... Другия проблем, за който сега поспряха малко да говоря, защото напоследък не е имало атентат. Ама ще утре ще има. Ще има. Не го пожелавам, но то ще има. То не е неизбежно. Аз мога да ви кажа, че ще има. Нали? Въпросът в момента, че няма атентати, защото Исламската държава, която изгуби територии, вече тя не съществува като територия. Но къде са нейните бойци обаче? Те, които точно, от Европа дойдоха. Точно това може вече... Просто мога да ви кажа къде са отишли. И част от тях, при американците в момента, друга част в Турция, на територията на Турция, и търсят пътища към Европа. Една част, която се върнаха и държат, няма как... Т.е. законите там не могат, не искат явно службите да ги арестуват пак, защото явно има защо. Но в момента Исламска държава минава процес на реорганизация и преструктуриране. И тази преструктуриране ще отнеме малко време, но след това ще видим. До момента Исламска държава, след всички въоръжения, които понесоха, е все още по-силна от Ал-Кайда през 2000 година, когато атакуваха кулите. Тоест, вие твърдите, че в момента се реорганизират и можем да очакваме в не чак толкова далечно бъдеще нови атентати, така ли? Именно. Аз да искам да кажа 100%, надявам се аз да греша. Но има ли данни колко от тези директни участници, не някакви, които са симпатизирали нещо, директни участници... Симпатизантите, да ги изчисляваме. Директните участници, които са отишли, са участвали в Сирия, в Ирак, на страната на Исламска държава,
Колко от тях в момента са се върнали в Европа и къде се намират? Има ли такива сведения? Точна цифра няма, но има от различни институти в Европа. Твърдят, че там се върнаха между 5000 до 10 000. Основно в Франция, Белгия, Англия, по-малка част в Германия, защото поначало германци нямаше много, и после по-малка броя в различни държави. Имаше сред тях, по данни, които и от вас съм чувал, хора от наречените Западни Балкани. Значи, споменаваше се за някакви българи, които, нали, смисъл от България, но те, ако ги имало, са били отделни бройки. Но имаше цифри от Босна, да кажем, от Косово, от порядъка на стотици. От Босна и от Косово, те се върнаха още в началото на боражението. И в Албания, между другото, част от тях се върнаха още в началото на боражението на исламската държава. Уж са букаяли, уж се съжаляват. Аз върках, повече няма да. Знаете ли какво може да се кажете, се върнаха, станаха много малко. И друга част бяха убити в тези... А какво стана с руския контингент? Аз като казвам руския, те повечето не бяха руснаци, но рускоязични. От Чечня, от Средна Азия... Над 7000 бяха ликвидирани. Над 7000 бяха ликвидирани от руската армия. Част от тях са минали през Турция и се върнаха и вече там бошаха и да ги арестуват в техните републики. Ги гонят, разбира се, не всички, колкото можаха да арестуват. Но все пак като опасност има. Последният арест беше в Москва за саботаж. 7 души, които бяха в Сирия, пак я арестуваха. Искаха да взривят пак метрото. Добре, доктор Абас, аз имам следния въпрос. И вие, и аз съм попаднал на тази информация, вие следите, се вика, професионално. Споменахме западноевропейски държави. За някои от тях, например, за Германия, четох, че те имат данни за около колко бяха 1500 или 2000 или такива на територията на Германия, от които следят 300 или 400 от тях постоянно, защото ги смятат за заплаха. Извинете, ама когато ти отидеш да воюваш в друга страна като наемник, това представлява нарушение и на сегашните германски закони. Дали имат толкова уж стабилна полиция, имат разузнавателни служби. Между другото, германските не са лоши. И службите за вътрешна сигурност. Те на времето имат опит с червените бригади, с Бадер, Манхоф и така нататък. Нали? Що не ги арестуват? Аз ще ви кажа... И те ги наблюдават. Аз ще кажа нещо още по-вече от това. До сега всички атентати, които станаха в Европа, до един атентат. Всички атентати излизат службите след атентата, че той бил под наблюдение. Голямо гледане пада. Беше подозрението. Голямо гледане пада. Тогава защо това, точно това в отговор на вашия въпрос, защо чакат след като свърши атентата, за да може да го арестуват или да го хванат. Значи, ако прилагаш законите... Да, вие, какъв е вашият отговор на този въпрос? Защото има различни варианти, може би и различни варианти в различна степен са застъпени. Вижте какво, вариантите... Защо? Според мен са три. Първо, или няма законова основа да ги арестуват. И това нещо, явно има дупки в закона. Частично има такъв момент, наистина. Друг момент, или тези хора бяха двойни агенти, работиха за службите и работиха Добре, и за... Добре, съгласен, но част от тях може би има. Няма как всички да са двойни агенти. Аз за това казвам, че част от тях няма законова основа да бъдат арестувани. Други са двойни агенти, а други са двойни агенти, а третите само работят за някои чужди служби. Аз си мисля, че да. Сигурно имате основания, но си мисля, че има и четвърти момент. Искате ли да ви го покажа и да ви го напомня? Той се връзва с темата. Европа бере плодовете на собственото си безразсъдство. Връзва се и с ваши статии и изследвания, които, нали, съм чел.
за това как крайният политически ислам, не вярата, не религията, крайният политически ислам чрез салафизма се настанява в Европа. Имате сериозни изследвания по въпроса. Той се настанява там от началото на 70-те години. Така. Но ето сега да погледнем. Докато европейската политическа сцена се тресе и германската политическа сцена също се тресе, знаете, вътрешният министър Зейхофер, който е лидер и на баварския съюзник, всъщност, то на практика една и съща партия са, различни клонове на една и съща партия са на практика. Та, съюзника на Меркел от Християнско-социалния съюз Зейхофер я предупреждава, че ще вземе самостоятелно мерки, ако тя продължава да се ослушва, докато Макрон и Меркел се опитват да убеждават, нали, как някак си трябва да бъдем солидарни на всичките и да приемаме мигранти по някакви квоти. И това предизвика изключително остри реакции. Вече сблъсъците са не само с Вишеградската четворка, ами по линия на мигрантите има тежък сблъсък с Италия. Докато всичко това става, погледнете с какво се занимават някои ключови политически фигури в лидера на Европейския съюз, най-мощната страна е тая, която се опитва заедно с Франция да командва тона. Вижте за кого и реч. Откъс ще сами, че само ще ви пусна. Да. Делам семьи, женщины, молодежи ФРГ Франциски Гифи вызвала новую волну в дискуссии о сосуществовании культур и религий. Гифи поддержала инициативу одной из школ закупить мусульманские купальники буркини, чтобы девочки, исповедующие ислам, могли посещать уроки плавания вместе со всеми. Пускам мъничко откъщи. Чухте, може би няма нужда да ви прежим, но все пак да ви преведа, че там тая въпросната министърка на младеща изляза с предложение да се купуват бански костюми, как се казваше това, ето е цялата жена опакована. Не знам, това нещо го спомена. Буркини ли, какво се върче? Бурги. Буркини, да. Буркини. Такъв както ето на тази картина, жената е облечена. Така, с бурги. Така, ето така, покажете картинката пак, колеги, на стопе. Така, та жената е облечена така, дечицата не са. Значи, такива да им купуват на момиченцата, на мъничките момиченца, за да могат да се учат да плуват, защото той иначе щяло да бъде някакъв вид дискриминация. Ще... С това, благодаря ви, колеги. Сега по-нататък има остри реакции от други политици. Скрите картината, благодаря ви. Благодаря ви. Има остри реакции по-нататък в репортажа на други германски политици, но доктор Абласи, а те няма ли да им уврат главитари? Меко ще го кажа. Нека да ви отговоря с нещо. Вие, когато говорихме за този уахабизма или крайния ислямко, когато започна още началото на 70-те години... Това говоря за терористи, говоря за атентати. Европа се тресе. Тая се грижила крайностите, да бъде ли облечени, опаковани дечицата отгоре додолу, за да могат да отидат до басейна? Що за чудо е това? В друга държава казаха, че трябва да дават на муслиманите отпуск през месец Рамазана, защото не могат да произвеждат както трябва, когато постят. Такива неща не решават проблема. Аз чувам биженци, биженци, биженци. Въпросите с биженците могат да бъдат решени, когато има воля да се решат, без да се нарушават човешките права, между другото. Този, който бяга от война, там, където има американци. Нали американците видяхме в Сирия колко голяма територия контролират в жълто, сам с кюрдите. Чрез кюрдите, главно, да, прав сте. Чрез кюрдите. Там могат да събират 2 милиона беженци. Ще събират от, ако искат. Колкото Саудитска Арабия събраха? Саудитска Арабия. Там Саудитска Арабия, тя си е мусулманска държава. Бургите могат там да бъдат използвани много добре. Тоест, беженците биха могли да чувстват по-комфортно заради вярата при братя по вяра. Защото този, който трябва да спаси тези беженци, са братята по вяра, нали? Муслиманите. А не неверниците в Европа. С извинения, нали? Да, разбирам иронията. Разбирате какво искам да кажа. А Саудитска Арабия спонсорира десетки милиарди долари, хвърлиха да унищожават Сирия. Също така катарците. Защо тези хвърлят пари, унищожават една държава, беженците трябва да ги приеме Европа и европейските народи
да ги хранят или да ги приемат. Точно този въпрос. А в същото време това вина на политиците, не на европейските народи. Европейците, той си е културен човек, има си ценности, има които обитва да ги спазва. Но, когато говорим за правителствата в Европа, извинявай, не мога да разбера французите или германците, или това, как от една страна участват в запалването на конфликтите в Близкия изток, продават оръжие, французите продадоха над 100 милиарда оръжие за последните 2-3 години на Саудитска Арабия и в Близкия изток. И след това искат България или Унгария или Гърция да приеме бежанци. Като толкова има грижа, по-добре да осигурят тези бежанци, да натиснат техните съюзници, на които им продават оръжие, като Саудитска Арабия и Катар и другите тези държави, те да приемат тези бежанци. Нека след това дори по-евтино ще им излиза, ако французите или европейците хранят тези бежанци там, на тия територии там, вместо да ги приемат в Европа. Ето так... нещо подобно предлага България сега. Това не е разумно. За тези, които бягат от войната, ти му осигуряваш място, искам където няма да ви покажа обаче, че като че ли има някакво съвземане, защото само до преди 2-3 години подобни ми озливи, като на тая въпросата министърката, ало да купим на дечицата, на момиченцата, малки, те даже и според най-там, нали, консервативните прочитания на свещените книги, те ходят без покривало и така, защото са малки дечица, нали? И на тях да им купили такива буркини. А този път предизвика реакция в Германия. Ето и това е една уж от той е либералния лагер, защитничка на правата на жените. Картинка от лаптопа, колеги. Благодаря ви. Която казва Nein, das sind sie nicht, фрау Гифи. И нататък и обяснява как това, че това нещо не бива да се прави, че това не е решение на проблема, а задълбочаването. По-нататък и други политици се изказват. Що обаче ви го показвам всичко това? Дали няма една четвърта причина? Те трите, които споменахме. Че това вече става явление в Европа и няма контролиране. Това е пак този старото клише, което толкова години го натрапваха за мултикулти, за това, че трябва на всякакви малцинства да се ползват с особени правила, вижте какво, особени права, а не да спазват заедно общността. Нали? Ние в случая не говорим за човешките права, говорим за терористи под наблюдение. Говорим за терористи. Останал част, например, във Франция. Ама ще му нарушиш правата, ако го арестуваш. Ще започнат да пишат разни правозащитници. Как така ще ги арестуваш тези хора? Добре. А ти доказвал ли си, че той лично е застрелял там в Сирия някой? Добре. Да бе, бил е там с пушка, може да не е стрелял. Иначе този, който избовядва вахабизма, ако го арестувам, нарушавам човешките права. Точно така, да. Ако някой историк според иска да разследва Втората световна война, еврейския холокост, ще го арестуват. И арестуваха такива учени, които са големи. Факт. Тогава защо тук няма нарушение на човешките права, когато арестуваш един, който иска да разследва, не че се съмнява в Холокоста, има или няма, иска да го разследва, да види истината за Холокоста, а един човек тук, който избовядва рязането на глави, подкрепа такива терористични организации, като Ал-Кайда и като това, ама ако го арестувам, ще му нарушавам. Кой е по-опасен за обществото в момента? Кой е по-актуален, по-опасен за обществото? Доктор Мохтаба, аз си... Задавате ми... На мен ли го задавате? Не, не, аз го задавам на хората, които само да го обмислят, когато говорим за човешките права. Аз мисля, че защо едните имат... отговор на вашия въпрос е изписан на екрана като тема. Е, за това... Европа бере плодовете на собственото си безразсъдство. Ако им е грижа за човешките права... Фалшива коректност, лъжлива грижа за човешките права, фалшива мултикултурност... Именно. Аз не съм против бургите. Който иска да носи бурги, ама да ги носи в неговото общество. Не, че има нещо лошо. Но аз идвам в България. Живея в България. Ако не уважавам тази страна, не уважавам начина на живот на тази страна, тогава аз какво правя тук?
Какво правя тук? Знаете, ако бягам от войната, да се върна към войната, откъдето съм дошъл, вече може да не да се ляка. Знаете каква е следващата стъпка обаче? Защо и западните общества, включително Франция, прие такъв закон, в Белгия, мисля, че германски провинции, Австрия прие. Знаете ли защо? Защото се оказа, че след като те в някакви райони са овладени от тези радикалните, нали, салафити и така нататък, те просто не само собствените им представителки, нали, ходят така. Те започват да забраняват и да репресират, да преследват другите, които не са от тях. Дали са мюсюлмани, дали не са мюсюлмани. И казват, не, ти тук ще ходиш, тук в Европа ще ходиш така. Ти тук ще спазваш тези правила. И хората казват в тези гета и в тези райони, казват, чакайте сега, аз къде се намирам? В някакво салафитско гето, някъде по пустините на Арабия, или в средата на Франция, или в Германия и Белгия. Хората, това, което аз ви казах, аз нямам нищо против всеки да облича по неговата култура или по неговата религия, ама в собственото... Те започват да налагат на другите. Но не можеш да налагаш. Не може, например, аз да, или една жена да отиде с закрито лице, да ходи в университета, и да не иска хората да видят коя е, дали е мъж или жена, например. Те не знаят дали е мъж или жена. Деца, ясно, кой ще вземе изпитите. Да, дали, или кой ще вземе, дали тя или братовчетката й. Или пък братовчета й. Или пък братовчета й. Така че тези, това вече са прекалено много, но това не заради толерантността, а заради просто няма воля или няма ориентация как да се действа с това. Ти когато говориш сега, във Франция има 5-6 милиона. В момента стават и повече. Те са от доста време 5 милиона. Така че сигурно сега са станали 7-8 милиона. Или говорим за 15% от населението, може би. В Франция говорим за мюсюлмани, но 5 милиона само от североафриканския произход. Североафриканския произход. Около 5 милиона и нещо. Сега, по-голямата част наистина от тази или голяма част от тези хора са интегрирали. Това не трябва. Тоест, станаха част от френското общество. Има от тях министри даже, има ги в структурите на държавата. Има ги навсякъде. Но от тези 10% да останат неинтегрирани, когато говорим за 10%, говорим за 501 милион. Тези, как ще ги наблюдаваш? Няма служба на света, дори с сателити, всички сателити не може да ги наблюдава. И да не се очаква от тези ядра, особено тези хора, които живеят в гета. Както казах, то гитото, там в гето, всичко може да излиза от тази. От наркотиците до тероризъм, до всичко. Добре, защо беше допуснато това нещо? Да започне... Не, ясно защо бяха допуснати такива преселници. Значи в Германия даже си ги поканиха на времето официално като гастарбайтери, но те бяха главно турци, имаше по-малко, нали, от други там иранци и някакви други, но турци, кюрди, гастарбайтери, имаше гърци тогава, имаше италианци, това в 60-те и 70-те Меркел, години. Меркел е сега. Аз говоря, тогава ги поканиха като гастарбайтери. Искате ли да ви кажа защо? Защо допуснаха обаче сред тези хора да работят проповедници, и то проповедници, не свещено служители, точно, проповедници на най-радикалната крайния този ислам политически. Конкретно ще ви отговоря. Тези проповедници, проповедниците, основно са 99% от тях са от Саудитска Арабия. Саудитска Арабия, държава е производител на петрол и купувач на оръжия на Запада. И като комплимент тогава, през 70-те години, оставиха ги да работят. Вот, ето е нашата ценностна система. Ние сме за свободата на религията. Постройте си джамии, постройте не знам какво. Вярно ли, че Саудитска Арабия и други петролни монархи от залива тогава са казвали, вие не се грижете. Ние ще финансираме, ще построим сега примерно 200 джамии. Това са е наша грижа. Вие нямате грижа. Да. Так това е. Те строят, обаче се назначават и... И имамите, разбира се. Имама, който казва, този е за убиване, защото той не спазва... Да. И след време, в момента, както след прехода, повечето жамии в България след прехода,
нали, да оставим старите земи по време на социализма. Тези след прехода са създадени с помощта на Саудитска Арабия и на фондации. Да. Всички. От в Велинград, да... в Базарджик, в на други. Може Босна... само да славим Господа, че в българските Босна... мюсюлмани в огромната си част да. Не са податливи на такива. Ние нямаме... макар, че и там има пробиви такива отделни. Елементи, но те нямат почва. Аз винаги съм казал, преди съм казал, радикален ислам България няма почва. Може да има елементи тук, там за да сега, обикват. Но за сега, се внимава, говорим, да, говорим се за сега. Да. Няма почва за сега. Сега ако продължава... Значи, ако продължава Ардоган... Абсолютно за пари... глупост и желание да... виж колко сме ние. Ние демонстрираме мултикулти. И те не успяха да стават обществено заявление. Т.е. в средите на хората тук. На мусульмани. Да, аз говоря за Западна Европа. Да. За Западна Европа е то мултикултура. Мултикултура е добре. Мултикултурни, за какво ми аз да създавам джамии, където няма хора, които да молят в тях. И стигнаха до там. Чакайте, доктор Абаси. Вие сте палестинец, той е арабин. Аз, доколкото знам, има сигурно над 10 000 араби в България, от те от старите, които са. Да, да. Някога да имало някакви проблеми. Никога как, не си. Както сред всички, сред българи, дали ще е сред арменци, не знам, къде си има някой престъпник или някой такова, но с другите да сме имали проблеми. Аз повечето араби сте даже мюсюлмани, има и християни малко. До сега аз съм човек, Бога да говоря за себе си. Ето това е мултикулти. Някой да ви пречи да се изповяда. Училище имате даже, доколкото знам. Още преди да съм български граждани, никога не съм се чувствал дискриминация. До момента, разбира се. До момента не съм се чувствал дискриминация. А то и не трябва. Тот... Училища, има ливанско училище, имаше сирийско училище, има иракско училище, има там, всичко се води по светски характер, всичко се води по нормален начин. Никога не някой е имал да пречи това. Да се изповядвате религията. Никой не го имал. Тези елементи, които тук влязоха, те са или са дошли от Саудитска Арабия, или са работят с Саудитска Арабия. Те са елементи в България. И службите ги знаят. Те мога да кажа, че можеш да ги броиш на пръстите на една ръка. Да. И вие си знаете кои са. Да. Знаем ги, разбира се. На пръстите на една ръка може да се броят. Надявам се, някога службите да решат, защото такива се наблюдават от доста време и службите бездействаха спрямо от тях. Тоест, ти да строиш джамия тук или да строиш джамия там не е лошо. Ама не ли трябва да се знаят откъде идват парите? Ще ме нападнат някои наши зрители, а пък ние тук си имаме сумани, аз не виждам нищо лошо. Където имаме сумани да си построят храм. Проблемът е, когато дойдат парите отвънка и ти дойде проповедника, самият храм никога не е бил проблем. Проблема, когато този храм не се знае, не се контролира какво се случва в него. Това е едното. Второ, когато стените на този храм не се знае с какви пари бяха построени. Нали трябва да има отчети. Нека да ми покажат отчетите на повечето джамии. Дали има някъде отчет или договор, колко струваше тази джамия и точно и парите откъде са дошли. Да, много говорим за Велинград, например, джамията в Велинград, говорим за джамията в Базарджик. Вие знаете, че трябва да има, нали трябва да има договор, когато имаш строителна фирма, нали? Трябва да има договор с строителната фирма. Доктор Моктабаси, много ви благодаря, че вие го казвате това. Защото ако аз го бях казал, понеже и аз мисля точно така, някой може да каже, о, той е един крайен националист, мрази, не ги мрази. И аз задавам същите въпроси. Не става въпроси, дума за национализъм или това, става дума тук да се базим националната сигурност на страната и да се базим обществото и премирието в обществото. Колеги, изпишете телефоните, ако обичате, за зрителите. Опитах се да ви дам знак, но явно със знак не става. Сега ще ме чуете, изпишете телефоните. Благодаря ви много. Така, ако някой зрител има въпроси... Защо не потърсят договорите за Велинград, за джамията Велинград и договорите за Базарджик? Нали са задължителни? Що някой не трябва да имаш удоволство? Който да е? Нали знаете, че и това също е известно на службите. Не сме го казали неведнъж. Има такива сведения, че имаше хора, и то продължава да ги има, на издръжка на Турското министерство на религия, защото е министерство на практика Дианета. Точно тези две джамии. Точно тези две джамии. Турция няма нищо общо с тях. У нея се предполагам от арабиите там надолу, нали? От Саудитска Арабия. Ама кой тук ги финансирал? Кой се грижи за това? Първият зрител, добър вечер. Добър вечер.
Не знам дали да го задам като въпрос или като мнение. Както искате. Да. Просто мое лично наблюдение. След Втората световна война, когато след Холокоста бяха ограбени богатства и останаха без наследници парите на евреите в Европа, много от тях избягаха в Америка, нали така? Стана някакъв особен триъгълник, защото богаташите на Америка са евреите и за това си поддържат и направиха държава на американците в Израел. Всъщност обещах им да им направят държава срещу тук пари. Ще си позволя обаче леко да ви коригирам. Да, Съединените щати бяха една от основните държави, която искаше да бъде създадена на територията на Палестина държава и на евреите, но другата голяма сила, която настояваше за това... Англия се съпротивяваше отначало, после се съгласи и Великобритания, но другата голяма сила беше Съветския съюз. Само да го знаете чисто исторически. Иначе давайте натам. Да, продължавам мисълта си, да. Така, значи Сорос също е еврей, нали така? Така. Сорос е колаборационист. И аз съм ви показвал на вас. Знаете ли какво означава това? Показвал съм ви как като невръстен, той е бил юноша още. Да, той е бил съгласен да се отнемат богатства и така. Не съгласен, помагал е да бъдат разобличавани евреи, които се укриват, се преструват на унгарци. Нали знаете какво е станало с тези разобличения после? Да, така с вашите предавания. Концлагер. Така же, дали Сорос не е по какъв начин да си го връща, така да кажа, на Европа, заради всички тези неща, които са станали по Втората световна война. Но индиректно да си го връща с много пари, които все му е тая как се печелят там чрез някакви финансови ясно инженерства. Добре, благодаря ви. Благодаря ви за изказването или за мен. Аз не обичам теориите за световния заговор. Не бих винял евреите или еврейския народ по принцип за, нали, така... Не, ние говорим, когато говорим по темата, говорим за ционистите. Защото има евреи, които не участват в такива работи. Но че има замесени най-различни интереси. Сега в интерес на истината, ако говорим конкретно за господин Джордж Сорос и неговото отворено общество, той в момента в Израел е, как да кажа, персона нон грат. Да. Там никак не го обичат заради ред негови действия, но не искам, не е това темата, не искам да се отклоняваме. Отмъщение към Европа. Може би има нещо подобно. Само, че това нямаше да успее, не знам, доктора Бласи, нямаше да успее, ако самите европейци, аз не говоря за тези 500 и кусор милиона души, а говоря за те, нали, върха в политиката. Ако те бяха с... Или те краткосрочно, за да се спечелят дивиденти, вижте ние какви сме готини, ето сега тук така и гласове ще спечелим, и пари ще спечелим, не си дадоха сметка какво ще се случи в бъдеще. А дали им пука? Не. Меркел няма деца. Макрон, доколкото знам, има някакви, има те са от жена му. И да, имат пак да се оправят. Не, те не са негови. Коя беше? Тереза Мей мисля, че нямаше деца. Кой беше още там? И да имат пак ще се оправят, но не точно. Не. Когато човек е решил нещото, нали, има някакви затруднения, има такива случаи, нали, репродуктивни проблеми. Когато е решил, че той няма да има деца, той разсъждава по друг начин. Вижте какво. Те разсъждават за парите. Освен парите, това е друго. Защото... Сигурно сте прав. Още един зрител. Нека да го уважим и него, защото ни свършва времето. Вече добър вечер. Добър вечер. От Пловдив, Ангел се обажда. Слушаме, господин Ангелов. Да, говорете, да. Искам да кажа, че според така има една хипотеза, че по времето на колониализма европейските държави, Англия, Франция и другите там, изсмукаха поробените държави без да инвестират там нещо, да има там някоя индустрия, нещо, хората да ясно работят. Ясно, но дори и така да е. Какво искате да кажете с това? Да? Да, дори и да е така. Какво искате да кажете с това обаче? Ами, какво да кажа ли? Да. Ами,
Сега искам да кажа, че когато са ограбвали държавите, европейските колонизатори не са мислили, че ще дойдат такива времена, но както се вижда, Бог забавя, но не забравя. И сега те, като хората, като се освободиха, обаче те са учили тук-там е историята, как са ги ограбвали. И сега са решили просто да си го върнат на тия грабители. И за това пресичат пустинята Сахара по 3000 км, за да се го върнат на грабителите. Еми, има такава хипотеза, че може и така да бъде. Добре, хубаво, добре. Благодаря. Аз не виждам какво може да им върнат. Но това, което го казахме, и пак го повтаряме с въпроса с въпросите с беженците може да бъдат решени, ако заставим лицемерието на страната, на страна. Две неща. По-малко, както каза господина, по-малко да ограбваме тия държави, повече да инвестираме там, ще ни струва повече, отколкото да ги държим тук, между другото. Да, да, да. Това е едно. Тези, които умират от глад, да ги храним там, ще ни струва по-ефтино, защото вие смятате колко стотици милиарди долари ще струва на Европа това. По-добре да ги научим без извинения, да не се развъждат като зайци, без никакво извинение, първо. И второ, да ги научим да работят, и да по-малко намеса в техните инвестиции. И по-малко намеса в техните да ги учим как да живеят. Те си знаят как да живеят, нека си живеят там. Отново благодаря, че го казахте вие. Защото пък сега ще да ме изкарат комуняга, ако бях казал аз. Така. Мане, тук краен националист, крайно десен, тук краен комуняга ме изкарват. Благодаря. Благодаря. Приключване предаването. Виждате резултатите от SMS анкетата. Движаха се, между другото, резултатите. Бяха около 40 и нещо на 50 и нещо, 60. В полза, за съжаление, на скептицизма, че няма да настъпи мир до една година. Сега са 36%, съвременявам ги, 36% все пак се надяват, че до една година, може би заради това, което ви казахте, че все пак има договорки, които текат. Но няма да, но за една година няма да стане. Все пак смятат, че до една година това нещо няма как да стане. Доколкото разбирам и вие така мислите. Аз мисля, от 2-3 години ще отнеме до стабилизацията на положението в Сирия и нормализация на живота. Човешките жертви, които са стотици хиляди, никой няма как да ги върне. А възстановяването на страната пък колко милиарди, не десетки, ами стотици сигурно ще излезе. Но както каза Башар Асад, сирийците ще възстановят държавата. Те са работлив народ. Стига някой да не запаля държавата пак. Мисля, че от тук нататък нещата сме учили урок. Много благодаря на моя гост, доктор Мохта Боаси, директор на Центъра за близкоисточни изследвания, който ни гостува. Благодаря на вас, че ни гледахте. А следва предаването край Босфора. Там темата е свързана с Турция, изборите в Турция, изводи, резултати, очаквания, опасения. Гледайте колегата Любомир Желев и край Босфора.